Събличай ме, хвърляй всяка дреха. И лекичка полека ме докосвай ти. Докосвай ме и знаеш, ще почнем да летим. И лекичка полека ме докосвай ти. Докосвай ме и знаеш, ще почнем да летим. И само в моите мечти ще бъдем голи аз и ти. Хвани ме полека. Събличай ме, хвърляй всяка дреха. Добър вечер, уважаеми гости, добър вечер, уважаеми спонсори, така уважаемо жури. Много ми е драго да бъдем заедно и да изберем новата мис Голден. Така е правилно. Здрасти, Петинка, пораснала си с 2 мм, обичам те. Дами и господа, днес ще бъдем свидетели на едно грандиозно шоу на 8 неземни красавици, която всяка една от тях се е погрижила и се е постарала адски много да се представи по най-блестящия и неповторим начин. Аз като една мис Вселена знам колко е трудно. Пляскайте ми, благодаря. Пляскайте. Йоанна, пляскай ми, не. Благодаря. Знам на всяка една от тях колко много им е коствало и колко усилия са положили, за да се представят на ниво. Всички знаем, че едно такова мероприятие не може без спонсори. Ще ги погледна изразително и всички заедно ще ги погледнем. Добър вечер, уважаемо жури. Не жури излъгах. Уважаеми спонсори. Другите са някъде пръснати там или в дарка, да ги аплодираме, да ги поканим при нас. Нека да аплодираме и нашето селектирано жури. А той е в състав. Може да сричам, извинявам се, но току-що получих лището. Пламен Джулио, който е мистер Европа 2015, креатив директор на Магама. Аплодисменти! Семир, солист и хореограф на балета Кадамус. Жужоба, мистер Гей България и 5-то място в Европа. Георги Драганов, общественик. Пляскате ли? Сега тук, ако не пляскате, ще се оправяте с Кишишева. Кишишева Лицева, клуб Спартакус и председател на журито. Първо място Унисекс за България, агенция Визаж и Underground. Трето място Мис Париж Унисекс. Казвам, успях. Колко ми е притеснено, обаче тая мъгличка много ми така таковата, ама ще се пробвам, виждам. Чопър, здравей! Добър вечер! Добра. Ами сега май е време. Стига вече съм карала нашите претендентки да треперят. Само там трябва да освободите малко местенце. Сега е време да започне нашето мероприятие. Обаче секундичка. Не може една корона да бъде предадена, ако нямаме старата мис. Нека да посрещнем сборни аплодисменти нашата стара мис Травести 2015, която ще връчи короната. Аплодисменти за мис Милена. Добър вечер. Какво е чувството, когато трябва да се разделиш с короната си? Чувството е много вълнуващо. Не знам. Ще видим кой ще получи короната. Наливай по едно и да почнем да ги представяме. Айде. Дами и господа, уважаеми участнички, давам старт на представяне номер 1. Номер 1, мис Наоми. На 20 години, зодия Телец. От Велико Търново. Любимото и хоби да ходи на шопинг в мола. Аплодисменти за мис Наоми. Участничка номер 2. Мис Глория. На 23 години, зодия Близнаци от София.
и е представител за Златни пясъци. Все се оплаквала, че Жоро не я води в Дубай. Аплодисменти за мис Марая. Номер 4. Прада Белучи, 20 годишна, Зодио Везни от Хасково. Аплодисменти за мис Прада Белучи. Очакваме мис Прада Белучи при нас. Претендентка номер 5. Това ми е написано по сценарий, това казвам. Мис Лампичка. 28-чна Зодио Лъв от град София. Аплодисменти за мис Лампичка. Не знам за вас, но аз съм приятно изненадана. Чакай, микрофона ми се сек. Не. Мис Лампичка, заповядай при нас, ние те очакваме. Много топ. Добър вечер, Саради, драги леги. Номер 6, Патриция, 20 годишна, Зодия Дева, от град София, разбира се. Мис Патриция, очакваме ви. Патриция. Номер 7, мис Траяна, 23 годишна, Зодия Скорпион, от Варна. Аплодисменти за мис Траяна. Няма ток. Следват ми претендентка номер 8, мис Емилия, 29 годишна, от Гатборево. Уважаеми гости, жури, уважаеми спонсори,
dreams reach the ceiling. Got this fire in my soul moving and making me go. I believe in love to lose and love again. My heart, my flow, the show is all soul. My mind is clear, I just can't let go. Gotta reveal what's really original. This is straight flow, that baby girl flow, magical formula, that's all we know. Can't understand why this feels so sensual, so spiritual to be in love that's so mutual. The whole world will know why my love for you is so powerful, powerful, powerful. Stokiwała dama, liczna dama, matka ci wyrważna, jak ci na wyrcha. Oj, ty tu mati, jak tu sen zabati, detki tu bohaci, eku ti bela. Stokiwała dama, liczna dama, matka ci wyrważna, jak ci na wyrcha. Oj, ty tu mati, sen zabati, detki te bohaci, eku ti bela. Ty nie zinasz, za stoli stawasz, detki na Rosja, paksana. Ti nas imela, stavska ljubitelja, kilografija, različita. Te ti nadaš, sa stoli stavaš, ti na Rosija, paksana. Ti nas imela, stavska ljubitelja, kilografija, različita. Не ставаш, цел не предлагаш, ама си една, да махаш стотияни, мъже стратеги, много си ми страшна, ето ти беляваш, много ми го даваш, не ставаш, цел не предлагаш, ама си една, махаш стотияни, мъже стратеги, много си ми страшна, ето ти белях, ти ми си даваш, с това ставаш, треки на Русия, пак сана. Ти да си мила, селска дюриния, килография, различица. Ти не си нагаш, с стори ставаш, треки на Русия, пак сана. Ти да си мила, селска дюриния, килография, различица. Много си ми мази, бе. Яша, бе, карани! Леле ти градъра ми, леле каландъра ми. Rich. Oscar Delivery. Kilografija, različita. Ti ti nagaš, sa stoli stavaš, треки на Русия, пак сама. Ti da si mila, селска ljubitelja, kilografija, različita. Da, точно. Точно. Благодаря.
началото без звука. След което дойде мелодията. Всяка мелодия си всеки ритъм своя мелодия. Нека магията на музиката и поеме контрол. Acatamos bem! От теб залитат и отлитат. Гледаш ме, поръчваш миски и на най се надяваш. Не се шегувай ти с мен, че вовсе тичаш ти зад мен. Приближиш ли се, отпиташ и през задната врата излиташ. Най-красивата, дай се черитам, дай ми го сега. Най прави ти се дай, ако си богат с твои победа. Ще купуваш и ще харчиш пирамиди, фараони. Имаш барби за милиони. Тялото ми знам, че искаш. То ще бъде само твое. Здраво, бейби, ще притисна. Трудно друга ще го искаш. Дай на най-красивата, дай се черитам, дай ми го сега. Дай прави ти се дай, ако си богат с твои поиграй. Дай на най-красивата, дай се черитам, дай ми го сега. Дай прави ти се дай, ако си богат с твои поиграй. Дай прави ти се дай, дай се ти поиграй. Дай прави ти се дай, аплодисменти ли чувам? О, точно ти пеня. Благодаря ви, Акадамус. Както винаги на професионално ниво и неотразими. Обичам ви. Аплодисменти не е. Дами и господа, време е да ви представя първото индивидуално представяне на Мис Науми с песента "Заправил ми Господ манастир". Заправил Господ
Мис Глория. По сценарий тя ще представи една моя песен "Бута на количка". Ами добре, Мис Глория! Амчишатея. Амчиша. Да. Късата поличка, аз съм ученичка. Този ден го бута на количка. Много талантлива съм и много съм опасна. Късата поличка, аз съм ученичка. Този ден го бута на количка. Много талантлива съм и много съм опасна. Шака шак шак, шака шак шак, бута на количка, вече ученичка. Шака шак шак, шака шак шак, много съм добричка с късата поличка. Айде, Дренце, дай! Шака шак шак, бута на количка, вече ученичка. Шака шак шак, шака шак шак, много съм добричка с късата поличка. Браво! Да, яко. Ами браво, мило, подъжко яко, дай Боже всеки му. Аплодисменти за претендентка номер 2, Мис Глория. Сега е време да ви представя участничка номер 3, Мис Марая. Тя ще бъде в компанията на мистер България Али Алиев. Заповядай, разбрах, ще трябва да си поседнеш. Марая ще изпълни еротичен танц на Даймилет и Али Алиев. Коя да е? Прада Белучи и Галена една жена.
Мис Лампа и нейното специално представяне. Номер 5 Мис Лампичка. Искам да ти кажа, че на мен колкото и да ми е тежко изморено, като те видите, папки много ме зареждаш. Не знам за останалите. Имаш... Аз се зареждам пожар. И да аплодираме да изпратиме пожара за реден. Благодариме на Мис Лампичка. Сега е време да ви представя претендентка номер 6. Това е Мис Патриция. Хайде с Галена и завиждайте! Мис Траяна. Тя ще представи песента на Анелия "Искам те пак". Траянче, здравей, Пайнер. Тук е целият Пайнер днеска, бе. Нямам общо, не мисля не да съжалявам.
си, ще се бъде сама. Знаеш ли, ще си губя ума. Знаеш ли, че в тебе виждам себе си и те обичам. Гледай как се, че мисля ми се гра. Гледай как се случва това. Бе дела да се иска дълго и да няма претръпване никога. Ей, ми нямам изобщо, с любовите нямам общо. Не мога да я разсъзнавам, искам те. Ей, ми нямам изобщо, с любовите нямам общо. Не мисля, не разсъзнавам. Нека да посрещаме с бурни аплодисменти и нашата последна претендентка. Мис Емилия, тя ще представи огнено шоу само за вас. Последната ни претендентка, Мис Емилия. Аплодисменти за Мис Емилия. Уважаеми гости, уважаеми мушури, може ли само за малко благодаря ти да се беше записала за мис? Това са нашите претендентки по бански костюми. Сега е време да ги аплодираме, да ги изпратим подобаващо. Журито да даде своите оценки да записи. Но без тебе никога. Нека започнат аплодисментите за претендентка номер 1, Мис Наоми. Нека претендентка да бъде освободена. Мис Наоми. Аплодисменти за Мис Наоми. Здравей, красиво създание. Аплодисменти за претендентка номер 2, Мис Глория. Вау! Нека да я аплодираме. Аплодисменти за Мис Глория. Сега да аплодираме претендентка номер 3.
Марая! Аплодисменти за мис Марая, тя снима и кавалер. Вау! Аплодисменти за мис Марая! Очакваме мис Марая при нас. Лелева ми стил по-хубава, по-хубава и по-хубава. Разкошни сте, момичета. Аплодисменти за претендентка номер 4, мис Прада Белучи. Под номер 5. И това е екземпляра на заведението мис Лампичка. Моята фаворитка. О, Боже мой! Не искам да съм жури, защото наистина претендентките са много на ниво. Не коя да е малкото чаровано създание мис Патрисия. Нека да аплодираме, да окуражим за нейното представяне. Аха! Интересни рокли. Аплодисменти за мис Патрисия, която е под номер 6. Следващата претендентка е под номер 7. Нека да аплодираме мис Траяна. Айде ме пая. Охо! Но вие верно ме ушашкахте. Ми жури, дай чудейката. Аплодисменти за мис Траяна. Вау! Браво, браво, да ви се не надява човек, бе. И нашата последна претендентка, но не разбира се на последно място, номер 8, мис Емилия. Аплодисменти за мис Емилия, която също е с кавалер, който й помага. Не ми заповядай. Уважаемо жури, уважаеми гости, вие виждате пред вас нашите претендентки за мис Травестит Голдън. Всяка една от тях е достойна, според мен, да носи титлата мис Травестит, защото всяка една от тях е положила старание, умение, отделила от своето време и да приятели. Канал номер 1. Каквото доведе тук и защо? Каквото доведе тук и защо? Това ще знам, че съм изключително красива. Какви са качествата, които трябва да притежава една мис Травестит Голдън? Като решим журито. Добре. Благодаря. Вземи своя адрес. Защо участваш в конкурса? Заради шоуто. Заради шоуто. Благодаря ти и аз. Това бяха нашите претендентки по вечерни туалети. Сега ги отпращаме да тръпнат и да създадат в очакване за крайната оценка на нашето жури. Нека първо да ги изпратим с аплодисменти. Мис Наоми, мис Глория, мис Марая, мис Прада Белучи, Лампичка, Патриция, Траяна и Емилия. Момичето, наредете се по реда на излизане. Журито беше много затруднено, публиката също. Ще има много специални награди. Нека да посрещнем мис Травестит 2015, която ще връчва наградите. Първа специална награда. Мис Грация. Мис Грация получава номер 6. Мис Патриция, заповядай напред.
Мис Патриция е носителката на специалната награда Мис Грация. Тя получава лента от Микс Голдън, цветя от спонсора и от Иван Пайнера и награда от Клуб 34. Освен нашата миска, всяка една от тях ще получи безплатни процедури и посещение на само да дойдеш да ни обясниш за... Това е наградата, която вие дарявате. Всички претенденти, които участват, ще получат 4 по една спа процедура, цялата масаж на цялото тяло и процедури за лице. Направо ми ги раздай на всичките. Добре. Мис Грация, заповядай. Специалната награда Мис Сексапил получава номер 4! Мис Прада Белучи! Аплодисменти! Тя също получава лента от Микс Голдън, цветя от Иван Пайнера и спа процедури от Микс Клуб 34. Награда на публиката. Любимката от публиката. Публиката избра за своя любимка. Тя получава лента и тиара от Микс Клуб Голдън. Носителката на награда на публиката и Мис Очарование е номер 5 Мис Лампичка! Публиката избра за своя любимка Мис Лампичка. Тя получава цветя от Иван Пайнера, лента и тиара от Микс Клуб Голдън и спа процедури от Микс Клуб 34. И да е жива, каза Кела. Тя е малка, ще живее. Втора подкласничка. И решение на журито. Печели. Ами тогава да посрещнем втора подкласничка на Мис Тревестит, Мис Марая! Тя получава лента и тиара от Микс Клуб Голдън, цветя от Иван Пайнера. Първа подкласничка на Микс Клуб Голдън е... Номер 1 Мис Наоми! Тя също получава, както казах, цветя от Иван Пайнера, лента и тиара от Микс Клуб Голдън, безплатни спа процедури. Килия, ела не стан. Ще те помоля да застанеш в другия край. Ето така. Те не знаят коя ръка да подадат. Не, стой си така по-напред. Нека да аплодираме новата Мис Тревестит Голдън 2016, Мис Емилия! Май е време да се разделиш с короната. Короната е с камъни Сваровски, също предоставено Микс Клуб Голдън. Браво на Мис Емилия! Браво, Емилия! Аплодисменти за Мис Тревестит 2016 Голдън, Мис Емилия! Всяко нещо има начало, има и своя край. Някои бяха с корони, други тепърва са вече.
Ще се видим и се обещаваме, че следващата година, на следващия 2 февруари, ще излъчим и ще предадем короната и ще продължим традицията на Микс Клуб Голден Мис Травестит. А сега обявявам официалната част закрита, следват снимки и поздравления.